готові за злітане? Ура! Да! Юпі! 9, 8, 7, 6. Две! Вижте, космический заек! Вау, тази ракета е толкова хубава! Ако искате, ще ви дам костюмите на астронавт, които имам. Това би било страхотно! Заповядайте! Вау! Нека се преоблечем! Толкова сме хубави! Еха, жалко, че аз не мога да дойда с вас да играем, защото трябва да завърша новото си изобретение. Довиждане, господин Монин, и много ви благодаря! Ще се видим по-късно, приятели! Ех, тати, имам супер идея! Нека превърнем картонената ракета в истинска ракета! Това е страхотна идея, Мисифо! Ура! Бим-бам-бум! Тази картонена ракета да се превърне в истинска! Вау! Огромна е! Имам друга идея! Защо не отидем до Луната? Да, бих искала! Но къде е тя? Виж, Лили, там горе! Сега ще ти я покажа! Ракетата изглежда много красива! Да, много хубава! Много хубава! Хайде да излитаме сега! На Луната, на Луната, на Луната! Хайде да отидем на Луната, приятели! Готови ли сте? Да, да, да! Ние летим! Вижте земята, приятели! От тук всичко изглежда мъничко! Прилича на топка! Леле, тачи! Кой живее на Луната? Никой не живее на нея, Мисифо! Приятели, пригответе се! Ще кацнем! Толкова яко! Вече стигнахме до Луната! Е, вече кацнахме! Е! Да разгледаме Луната! Хубаво копче, хубаво копче! Уау, Луната е много красива! И различна! Да видим какво има! Толкова е забавно да си на Луната! Харесва ми! Чао, чао! Лили, на кого казваш чао? На хубавата ракета! Не, не си отивай! Моля те, не си отивай! О, не! Лили, ти пипа ли копчетата? Да, червеното. Беше много красиво. Не! Лили, какво направи? Натиснах бутона. Е, тачи, всичко е наред. Имам идея. Използвай магията си. Моята магия не работи на Луната. Мяу! О, мяу! Как ще се приберем? Нека да помислим. Ти сещаш ли се за нещо, тачи? Не. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Здравейте! Здравейте! Тук ли живееш? Да. Е, тачи, ти каза, че никой не живее тук. Е, аз живея тук. Ах, колко хубаво! Как се казваш? Казвам се Горо-Горо. Аз съм Лили. Искаш ли да се запознаеш с приятелите ми? Много бих се радвал, да. Мисифо, нищо не се сещам. А ти?
нищо! Приятели, вижте на кого попаднах! Какво има? Мисля, че се изплашиха! Съжалявам, Гуру-Гуру! Изплашихме се! Не се притеснявай, тати! Аз тичах много бързо! Гуру-Гуру, можеш ли да ни помогнеш да се върнем на нашата планета? Да, да отидем да намерим моя космически кораб! Юпи! Уау! Там ли живеете? Мислех, че е топка. Най-накрая моя мил дом. Благодаря ти много, Гуру-Гуру. Довиждане! Довиждане, приятели! Беше забавно да се запознаем.